се роди във време, в което поетите усещат света като декомпозиция, разпад и срив. В град започна да пише историята си 388 години преди България и в гимназия, съизмерваща себе си с духовния ръст на поета, учителя и преводача Васил Карагьозов. Избра да се нарича «Училище за творци» и подобно на извор пробил земята на бездуховното съществуване затича, нетърпеливо и непокорно към своето вдъхновено продължение. Първият звънец прозвуча на 25 ноември 1996 година, точно в деня на Климент Охридски. Това необикновено училище повика онези, които са опазили в сърцата си любовта към родната реч и към писаното слово. Превърнатия в класна стая син-салон на читалище Съгласие влязоха ученици и учители, писатели и журналисти, любители на словесното изкуство. За да станат част от един неочакван празник. Празник, който със своята младежка многоцветност ги накара да пожелаят и през следващата есен да чуят камбанката на училище за творци. А тя звучеше отново и отново, превръщайки 10 ноемврийски делника в дни за споделена радост, за съпреживени вълнения и окоръжаващи аплодисменти. Сменяха се учениците и водещите, отличените в литературния конкурс Васил Карагьозов и наградите символи, които той раздаваше. Но това, на което училище за творци остана вярно, бе разбирането, че всеки има право на порив. А сили на младите криле, устремени към небето на красотата и хармонията, даваха уроците за азбуката. Не само на литературата, но и на живота. Това, което съм сигурен, че един човек трябва да притежава, когато се захване да пише вече професионално, това е той да смята, че вече има характер. Този характер, разбира се, не винаги може да е добър, така от това, което ние смятаме за добър човек или често пъти сред големите творци има много хора с много сложни характери, често пъти те в личния си живот са били доста неприятни като хора. По-важното е друго. Тяхното писано слово е имало характер и този характер е устоял на времето веднъж. И второ, той е намерил много съмишленици сред другите хора. Така че мисля, млади приятели, че това, за което трябва да мислите сега, е по-малко за майсторството на самото писане, а повече за това да градите своя личен характер. Работа сме самите ние, ако останем човеци. Пожелавам на всички вас, които тази вечер, може би с малко огорчение, не намериха своите столове тук зад гърба ми, да са сигурни, че техните столове стоят запазени някъде в бъдещето и само от тях зависи да ги заемат. Всеки си копае на неговата нивичка, някой намира нефритче, друг не. Благодаря още веднъж. В живота няма нищо, което да идва на празно място и нищо не идва без да е за сметка за нещо друго.
Своя път през годините училище за творци не можа да избегне сблъсъка с камъните на безличието и безразличието. Но болката и огорчението родиха неговите неосмихнати часове. Часове, в които то търсеше, заявяваше и изразяваше истината за света, за себе си и другите. Господин директор, ами болката... По-бързичко! Добре, добре! Жичения для научители. В тен листоподобен джонек жиче вам тили радощи и лелищи ешенни вятър на своих шитвах уноши. Букият судня пахнон цихруш, то довод нашей вженчнощи, за те дари пошвенцения, за сердца пълне милощи. Разбрах, дали нямам живота вече? Да чуем на български за какво става? Тъпнем още малко, че не мога да правим. Колко ще ми пишете, ако съм откровен? Да чуем и ще решим после. Не знам. А? Но съм откровен. Поне една тройка. Две ще има. Нека сме наясно, че настъпи ново време и в това ново време място за литературни измислици, да не кажа даже безсмислици, като училище за творци, просто няма. Ами че това е очевидно! Такива са фактите, неоспорими, а когато фактите говорят и в училище за творци, трябва да мълчи! Скандал! Скандал! Бъдещето ще ти съде! Няма нужда от много думи. То е очевидно. На литературата и на 21 век училище за творци им трябва толкова, колкото на прилеп слънчеви очила. И аз ще бъда лаконичен, господин Нечков. Вие всички чухте голата истина. Който има очи, нека я види. Който има сърце, нека я приеме. Вие, господин Нечков, имате ли сърце? Ефектна реплика, господин Нашков. Ефектна, признавам. Но моля ви, без такива риторични въпроси, защото освен гола истина, има и гол живот. Така е, съгласен съм, има гол живот. Но нека си припомним, че голи са без книги всички народи. И тогава да изберем с какво да се обличаме. Какво си, ти ми казваш, какво виждаш? Този кой е? Аре, бе, Славия. Значи е Славия! Това е Славейков! Как гледай по-внимателно този? Този кой е? Аре, бе, ти не отбелича. Как ще интерти са, бе? А, бе, тя е много зрела. Този кой е? Аре, бе, Зис! Е, значи сърцето ми се стяга. Сега, ако този го познаеш вече, той вече 7 години идва тук при вас. Трябва да го познаеш. Хайде, гриш, къде? Гонзо, къде го знам, бе? Съвременен, не четеш ли? А уж си съвременен българин. Ще няма, обиждаш. Хайпо, плейпо е пентхаус, ама ти съвременен, не съм човек. Ясно тогава, съвременен. Тя работата е ясна. И на лявото и на дясното, кой мъж преди. Кой ще правя, че? Закрили се с този предрежен поглед. Те ще се живее какво? Как ще го? Усмихнати бяха и междучасията на училище за творци. В тях на сцената заставаха певци, инструменталисти, танцьори, които с радост подаряваха изпълненията си.
вдъхновен и категоричен отговор на въпроса: има ли смисъл да бъдеш чувствителен? Години след началото училище за творци има своето минало. В него са 10 книжки, станали дом за най-добрите творби в литературния конкурс Васил Карагьозов. Доверието на ученици от Бургас, Сливен, Стара Загора, Пловдив, Пазарджик, Елхово, София и Ямбол, на техните родители, учители и близки. Подкрепата на всички помогнали за осъществяване на идеите на училище за творци. Верността и всеотдайността на директора на езикова гимназия Ямбол Неделчо Николов и на писателя Иван Голев. Десет години след началото, училище за творци има и своето настояще. Кръстопътно и съмняващо се, то търси отговор на въпроса: а утре? Какъв ще бъде този отговор, зависи от избора на всеки, който е станал част от устрема на училище за творци. Да потопи дните си в тъмната и тъжна река на времето, в което живеем. Или да опали душата си в светлите извори на красивото и доброто. За да види земята като обратно небе. Небе, което сънува за бързани и вдъхновени стъпки.